Седи дубъл. Палатка! Да направиш палатка. Направо го направиш. Горящата клетка. Направихте на кладата да гориш бакук. Ай, копале, да палиш животното. Ай, бе, даже ще иска. Абе, тук това да не се размърди. Да не мога да спиме. Да, те ще го изям накрая. Толкова съм гладен. Това си го оставяме тук са. Още малко. Не ще го отнеса на вълзините и покажем за какво става просто. Ще изкарам още един ден от това животно. Бонус. Един ден бонус. Удри, куме. Не става. Не, ресторанта ми е. Дай спокойно, бе. Ще се като искам да го изборя. Имаш безпокойно. Айде, как го запалих на главата ми точно. Това как се... Ако пари звучи да... И паси мамата. Ако е най-гадната смърт му направи. Много честит. А да ли умрел? Гаранти вече. Спирай главата, спирай.